Damn, 10 ми команди. Йоу, запомни лицето ми бъз, изкарай си пръста от калния гъз. Правилата ми са малко по-сложни, дори от закон на ом, така че споко. Аз съм застанал с този микрофон, отпусни се и слушай първи патрон. Номер 1, не приемай анонси. Щом си в този бизнес, забравяш къв си и кой си. Не де ми стоя и да въртиш празната си глава, ами чуй какво ти говоря точно аз сега. Номер 2, не вярвай на никой момче, има вяра само на теб и не се подлъгвай, че костюмарският чичко те слага в уското лед. Така ще ти увъртича все едно си взел батенце, кока за напред. Номер 3, когато носът те боли от амфета се откажи. Мари Юра, не респри, вземи поспи, но как ли спи след като имаш цяла маса? Думкаш се здраво и дъчеш някаква пластмаса. 4, когато някой ти каже искам да ти продам, няма да платя, защото нямам пара. Номер 5, претърси се за някакъв пакет и докато пушиш батенце пиши си някакъв текст. Номер 6, лафи по тела, не се спичи за сметката. Що си го взел с кражба, до час трябва да му направиш продажба. 7, това правило има толкова много въртели, отписваш абсолютно всичките си познати. Преди всичко гледаш само бизнеса и семейството, ако ги нямаш и двете, помисли над самоубийството. 8, не се ебавай с моето крю Пилигрим, защото ще ти сложим по лицето, брат и грим. Номер 9, никога няма да казваш на кукера пис, още щом го видиш само fuck the police. Тъпото прасе, братле, ме затвори момче, защото съм имал в джоба едно малко бяло косъмче. 10, добрите си приятели никога не ги предавай, наблюдавай, разсъждавай, принуждавай, винаги за тях заставай, но внимавай, защото е пълно с двулични лица. Заради малко пара биха ти забили батенце ножа в гърба. Ако си следвал всичките ми правила, няма какво да ти се съпротиви, дори гиганти, локомотиви и жени с пречите лютиви. Така че споко, павкай си и релаксирай, към бъдещето се ориентирай, блокирай от живота си всеки един глупак. Избирай да бъдеш един от тях или да бъдеш себе си, а не тапак.